Никога не съм бил ревнив съпруг. Връзките се градят на доверие. А ревността би означава обида към съпругата. И към мен. Все пак не мисля, че има нещо странно в това. Тя да говори с друг мъж за толкова дълго време. И защо това трябваше да се случи точно сега? Сега е най-критичният момент от кампанията. Аз се притеснявам за... Но аз мога да се справя. С напрежението. С всичко. Наистина ли тя може да обича някой друг? Но пак, направи ли тя нещо нередно? Тя просто говори с мъж на вечеря. Няма нищо лошо в това. И все пак ще поговоря с нея. Ще й напомня. Първо, за нашето място в обществото и невъзможността за скандал. Второ, за свещения съюз на брака. И трето, за възможните последствия. За нея и за нашето дете.